Искам да уверя всички български граждани, че към момента няма информация за пряха заплаха за страната. Опасността е висока за всички европейски държави. Това каза министърът на вътрешните работи Румяна Бъчварова. Тя увери, че са предприети всички необходими мерки, както за националната, така и за общата европейска сигурност. Силовият министър допълни още, че тази вечер ще се проведе антитерористично учение, което е планирано преди 2 месеца. Трябва предварително чрез вас да информирам гражданите, че днес в късните часове на деня ще се проведе мащабно антитерористично учение на територията на столицата. То е планирано преди 2 месеца с цел проверка на готовността за реакция при извънредна ситуация и, за съжаление, съвпадна с днешния ден. Това съвпадение ни показва, че сме взели правилното решение и надявам се да увери всички граждани, че ние наистина поддържаме своята готовност. Бъчварова обясни, че учението се налага, за да могат да се проверят реакциите на държавните инструктори от различните категории, както и за това, че институциите действат в пълен синхрон.